Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Тодоров се интересува от това, защо ФИА продължава да намалява броя на възможните двигатели за сезон, при положение, че отборите продължават да използват толкова компоненти, колкото са им необходими, независимо от наказанията. Всичко продължава по начина, по който те са решили да се случат, и ставаме свидетели на хаотични състезания и битка за стартовата решетка. Отправната точка е състезанието в Италия. Вижте, цялата политика на ФИА в последните години е изградена в няколко така важни направления. Едно от тях е да се пести, да се спестяват разходите, формулата да става по-икономична и в същото време по-ефективна. И идеята на тези ограничения да се ползват три двигателя, две батерии и така нататък е именно тази, да накараш конструкторите във Формула 1 да направят тези компоненти достатъчно стабилни, достатъчно здрави, за да може тези технологии евентуално да се използват по-пряко в голямото автомобилостроене. Не, че това се получава, в крайна сметка наистина прав сте, че по един и по друг начин отборите пак правят точно това, което им е необходимо. Просто избират някои писти, на които изпреварванията са по-лесни, и слагат тези допълнителни компоненти, но има едни предложения, които, пак казвам, не съм сигурен дали изобщо ще се разгледат, ще стигнат до някакво ниво на промяна, още да се намаляват и още да се намаляват тези елементи, а наказанията да стават по-тежки. Защото това, което е в момента, особено след премахването, нали, на натрупването на наказанието и изпращането съвсем назад, това, което става в момента, всъщност при едно състезание като това на Монца, ти дава възможност ти да си смениш цялата задвижваща система и реално да бъдеш преместен 3-4 позиции назад. Имаше пилоти на Монца тази година, които получиха подобен тип наказание. Така че търси се някакъв нов вариант, който да бъде приложен в регламента и да не се стига до подобни, до някъде объркващи, не съвсем коректни решения. Да видим обаче какво ще се случи. Пак стигаме до регламентите, до това, че те трябва да бъдат пренаписани, че трябва много по-ясно и точно да се конкретизират наказанията за конкретните действия, които извършват пилотите и отборите. Но връщайки се на голямата тема, действително идеята е да се направи така, че ти да караш целия сезон с едни компоненти, които са вече произведени, т.е. не правиш нови, не харчиш пари за тях, като се намали още бюджетните тавани, трябва да можеш да се справя с тия неща. Окей, можеш да загубиш малко сила, но трябва да си издържлив. И по този начин, пак се връщам, нали, на темата, да подпомогнеш едва ли не технологиите в развитието на автомобилостроението. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.